И от бокса към снеговете и алпинизма Дойчин Боянов, Николай Петков и Александър Шопов станаха първите алпинисти, изкачили големия иглен връх на остров Ливингстън в Антарктида. Те изкачиха и един неименуван връх, така ли е правилно да се каже? Който може би безименен, да кажем. Така, може би ще бъде кръстен София. Това обаче все още не знаем дали ще се случи. Цвети Атанасова имаше уникалния шанс да бъде заедно с нашата експедиция там и да заснеме страхотни кадри и да направи интервюта на място. Вижте репортажа й. 1680 метра. Вече се знае. Това е точната височина на големия иглен връх. Измерването е направено с нов клас двучестотен GPS, който събира огромно количество данни от сателита и на финала дава прецизна цифра. Казват, че днес най-голямото предизвикателство за алпинистите е Антарктида. За големия иглен връх Дойчин, Николай и Александър имат оскъдна информация. Няколко сателитни снимки и карта, направена преди 10 години от Любомир Иванов. До 8 януари тази година върхът не беше изкачван. Това, което направих там с всичките 4 излизания и в крайна сметка, изпълнявайки главната си цел да изкачим големия иглен връх, просто съм, не мога да кажа щастлив, но наистина доволен съм. Емоцията е неповторима. Да си на края на света и зад края на света, когато пътувахме, нали, пътя към края на света и той свършва и отиваш зад него. Фантастично изживяване на едно толкова отдалечено място в една планина, която е коренно различно от всички други планини. Подготовката за изкачването започна от момента, в който алпинистите слязоха на българският полярен бряг. Снегът е поне 4 метра. Върховете не се виждат ясно. Дойчин Боянов признава, че всяка планина има своя специфика, но Тангра е много по-различна от всички, на които е бил. Човек, когато види образа на планината, това представляват едни огромни гъби от лед и скреж, които са моделирани от вятъра. Изкачваш се по една замръзнала компактна маса от скреж, която не се чувстваш дори стабилен. Трябваше да се конструират дори някои такива специални съоръжения, за да може да се осигуряваме в нея. Лятото на остров Ливингстън тази година е доста по-сурово от обичайното. За час се изреждат слънце, сняг, виелица и един постоянен похлупак от ниска облачност. Планината е доста сложна и дори факта намалена видимост те ограничава максимално. Няма какво да направиш. Условията са близки до тези в Хималаите, тъй като се преодоляват ледници и всички опасности, свързани с тях, са на лице, включително ледопади, големи цепнатини. Провокацията е огромна. Няма нищо общо с опита на тримата покорили най-високите върхове на планетата. Алпинистите признават, че това е част от чара да попаднеш на ново место, което пък дава нови знания и умения. Това е по принцип една мечта, формирана в детството ми. Антарктида, Аляска, Хималаите. И когато се изправиш пред едно такова място и когато то е свързано и с най-любимото ти нещо, изкачване на върхове, представете си хем Антарктида, хем изкачва върхове и при това са ни изкачвани. Чувството е много специално. Изкачването на втория по височина връх на планината Тангра отнема цели 20 часа. От базовия лагер до връщането там. 20 часа натоварване, това е равносилно на натоварванията в височинния алпинизъм, които се случваха. И реално го изпитахме това нещо, въпреки че голямата надморска височина тук не е характерен белег. Целта на българите обаче не е само спортното постижение. Проектът, който те изпълняват, е да се измери прецизно надморската височина на колкото се може повече точки, което ще послужи при картографирането на района. Тръгваме си от тук с Антарктида в сърцата си. Аз много се надявам отново да се върна тук. Преди това обаче има голяма вероятност българските алпинисти да станат кръстници на връх в Тангра планина. Той се намира точно преди големия иглен, но си няма име. Затова Ники, Дойчин и Сашо са предложили на Българския антарктически институт той да бъде наречен София.